Знаеш ли, че човек може да избяга от всичко, освен от себе си? Може да стигнеш до Бали, Сейшелите или Малдивите за един ден, но ако вътре в теб е празно, празно ще е навсякъде, където отидеш. Истината е проста. Когато бягаш от себе си, никое пътуване до никоя географска точка няма да те спаси. Повечето хора не търсят приключения. Те просто бягат. Може да смениш континента, но не можеш да излекуваш болката, ако не си я прегърнал. Най-смелото пътуване е навътре в себе си. Истинското пътуване започва с въпрос: кой съм аз, когато няма кой да ми сложи лайк? Понякога най-смелото пътуване не е до Исландия, а до самия себе си. А ако не искаш да пътуваш сам или ти изглежда страшно да го направиш, можеш да наемеш приятел. Затова съм тук като приятел под наем и житейски съветник. Изборът е твой. Благодаря ти.